Сега играем на страничка тук, хора. Гледайте са. Кристияно! И Дани са е прецакан. Какво ли ще направи? Какво ли ще направи? Той е за Меси, вижте го. Топката бяга. И ето тук. Кристияно! И оцели стената и го прецаках. Дайнамайк! О! И гледайте сега, дами и господа! И готово!